Приятели, здравейте! Поздрави от Гърция, където се намирам над село Паранести, северно на около 15-18 км, където е невероятно красиво разположение манастир Преображение Господне, наричан още Родопския метеор, заради разположението му, буквално касно на една 100 метрова отвесна скала. Манастирът не е голям, има няколко монашески постройки, някои от които те първо са в градеж. Има аязмо, има трапезария и съборната църква, която ви показах в началото. И виждате зад мен, мястото наистина е много вълнуващо. Идвам тук за шести път, може би. Цари една невероятна хармония и тишина. И това спомага за молитвеното настроение на поклонниците, които идват тук, които всъщност не са много, защото манастирът е изключително изолиран в планината, буквално на няколко километра южно под границата ни с между Гърция и България, в района между, да речем, Бориково, Кислочово. Зад границата се намира този манастир Преображение Господне. Усещам си родопите като моите си родопи, като нашите си българските родопи, въпреки че те се намират на гръцка територия. Ландшафта обаче е доста по-различен. На юг от границата тук преобладават дървесни култури, които не са характерни за нашите родопи, каквито са примерно бук, смърчела. Тук има бял бор, има акация, много, много, много красиво място, много спокойно, зареждащо и уютно. Това са действащите монашески килии. Тук отдолу е трапезарията. Тук отделно има едно крило, което също има битови функции. И невероятните, разбира се, страхотни гледки, които се разкриват на юг. Там отдолу протича река Места. Отстрани тази планина са фактически в запад античния град Филипи. На изток протичат меандрите на река Места. Тази клисюра, през която протичат меандрите на река Места, всъщност е и границата между планината Руен, част от Родопите, и планината Чаудак. Назад не е южно, е района на Неа Перамус, Неа Карвали и въобще част от цялата крайбрежна линия. А ние сме тук, буквално на метри от нахвърли, така да го кажем. Всичко това, което виждате като връхчета, са вече границите с България. И така, поздрави, приятели, от красивия, разположен в Родопа планина, манастир Преображение Господне, наричан Родопския метеор, заради местоположението му, буквално касно на скалите и съборната църква, която лежи като връх на 100 метрови отвеси. Поздрави от мен и от гръцките Родопи!